Музиката в един цикъл поколения. Току-що разбрах, че всъщност този концерт, заради който сме тук, е от този цикъл поколения, един от първите концерти, в които главно действащо лице е герой от историята на българската популярна музика. И то не какъв герой, а голям. И този голям герой е една от моите любими певици, една от най-гласовитите български певици, една певица, която се е вписала много сериозно в историята на българската популярна песен, не само с своите завоевания на национални и международни конкурси, на Златния Орфей, защото тя е носител на статуетката Златният Орфей в конкурса за изпълнители, и не само за това, а защото всъщност, когато погледнах в фонотеката на радиото и се опитах да направя справка колко песни е записала, трябва да призная, че не мога да ги преброя, защото само соловите и песни са 200. Песните, в които е пяла бек-вокали, са над 400, може би и повече, защото тя е пяла бек-вокали на Лея Иванова, на Васил Найденов, на Емил Димитров, на кой ли не още, на десетки български популярни изпълнители. Тя е една от певиците, която е била и вокалистка на биг бенда на Българското национално радио, заедно с Богдана Карадочева. Тя е и една от певиците, пяла в незабравимата група Студиове, създадена от Вили Казасян, също така в помощ и за нуждите на Българското национално радио, а всъщност за нуждите на българската популярна музика. С огромно удоволствие ви представям Ани Върбанова. Тази вечер ще се насладим на нейното майсторство. Благодаря ви много. Добър вечер, скъпи приятели. Особено ми е приятно, че въпреки, че нямаше такава голяма информация за този концерт, но тук са всички мои приятели, за което просто много се вълнувам. Искам да ви поздравя. Аз съм вече на българска сцена и този концерт го правя за музикалното училище. Искам да ви спея една от песните, която ще влезе в моя албум. Това е песента «Ако имаш време» по музика на Тенко Славов и текст Миряна Башева. Имам време сам сега, толкова време.
бъдеш ти. На къде, при кой, направи завой, нека да помре, ако имаш време. Мястото е точно тук, край за белия канчук. Да се срещнем от сега, по-щастливата дъга. Ту е зона земетръсна, утре може да е късно. Остави един следен и за мен. А къде е детята твоите дни? Погледни. Къде, при кой, направи за бой, нека да позбър.